Виж, и аз скипвам. Скапват ме в работата, прибирам се и всичко ме дразни. Шумът, въпросите, мълчанието дори. Имало е моменти, в които усещам как нещо в мен тръгва нагоре и ако не спра на време, ще кажа или ще направя нещо, което после няма връщане. Но да си изкарам нервите на нея, това не ме прави мъж. Прави ме слаб. Ние се караме понякога. Не сме идеални. Но при нас няма ти си виновна. Няма виж какво ме накара да направя. Аз знам, че мога да му се доверя. Да му кажа всичко. И най-лошото, и най-глупавото, без да се страхувам. Гласът му може да е силен, но ръцете му винаги са спокойни. Няма нищо срамно в това да не знаеш как да се справиш с гнева си. Никой не ни учи. Срамното е да си кажеш аз съм такъв и да не направиш нищо. Домашното насилие не е семейен въпрос. Когато усетя, че ще избухна, излизам за 10 минути. И вярвам, че това е правилно. Често чувам, че здравата връзка е скучна. Не е. Скучно е да трепереш от страх. Скучно е да мислиш как може да прикриеш синина. Скучно е да мълчиш, за да има мир. Ако и в твоя дом няма мир, това не е дом. Да си човек означава да можеш да спреш на време.